Здравейте хора, добре дошли в канала на Тримата братя. Да, обаче не сме трима братя. Един брат съм. Така че... Сега, пускам това видео, за да ви обясня къде съм и защо не сме качвали толкова време. Първото е, защото един от нас беше болен, а сега няма да снимаме. Сега Get Ready обаче с ми да си направим ногти с стипки. Там. Не сме снимали от много време, защото един от нас беше болен. Ние нямаше как да снимаме сами, защото не наш канал само. Все пак сме трима братя, не сме само двама и нямаше как да снимам. Снимаме по-точно. Така. Бихме снимали, обаче беше ни скучно, нямаше какво да правим самички. Всички са счупени, всички. Така. Дайте ми ги. И нямаше какво да правим. Разбирате ме, нямаше какво да правим, така че да. Я ще ви се извиня, защото не сме качали от много време. Да. И сега съм при папа и тяла. И затова няма да снимам сега. Снимам сам. Може Борислав, Иван, другите братя да снимат. Но да. Ако искаш ще снимат, обаче казах ви, единият брат беше болен. На нас не се излизаше сами. Караме колела и нищо интересно. И да. Така че това беше едно шорт видео. Не знам дали ще бъде шорт. Но да. Чао!